Животът е поредица от различни уроци, които задължително трябва да се изживеят, за да бъдат разбрани. Ако искате да живеете щастлив живот, обвържете го с цел, а не с хора или неща. Винаги бъди в себе си в края на деня. Това е всичко, което наистина имаш. Успехът трябва да се измерва не толкова с позицията, която човекът е достигнал в живота, колкото с препятствията, които е преодолял, докато се е опитвал да успее. Времето ви е ограничено, така че не го губете, като живеете живота на друг. Не колко дълго, а колко добре си живял е основното. Както и да го случиш, нямаш ли голям и здрав талант, всеки път излиза неодолдялан. Тайната на успешния живот е да разбереш какво ти е предназначено да правиш и след това да го осъществиш. Ако живота беше предвидим, той щеше да престане да бъде живот, щеше да бъде без вкус. Пей така, сякаш никой не те слуша, танцувай така, сякаш никой не те гледа, обичай, сякаш никога не си бил наранен, живей, сякаш рай на земята е. Животът не е проблем, който трябва да бъде решен, а реалност, която трябва да се живее. Ще се сблъскате с супер много поражения в живота, но никога не се оставайте да бъдете победени. Големият урок в живота, скъпа, е никога да не се страхуваш от никой и нищо. Всички човешки същества имат три живота: публичен, личен и таен, майко.